Добро утро! 12 часа по-късно, след като имах разговор с Лига, моя приятел, получих бяла приказка и излязох за един час зареждане сутрешно. Заредим батерията на 100% и да се насладим на прекрасния подарък времето. Няма нищо по-хубаво от лошото време за мен. Ледения човек в мен тази сутрин се почувства благословен. Природата отговори на моите желания и правим сутрешен крос по шортички. Минус 1 градус е само, не е много студено. Има вятър около 10 км в час. Усеща се като минус 4-5 градуса, което е още по-хубаво. Няма по-хубаво нещо от природата. Колко е силно човешкото съзнание и човешкия ум, можем да разберем само когато тръгнем към местата, за които са съхранени в мозъка ни, че той се свързва с страх. Така че не е страшно, умът е много силен, телата ни са пригодени за такива условия. Въпросът е докъде тук ще стигнем и какво търсим. Аз търся ледения човек в мене и го намерих, така че всеки може да го направи. Хубав ден!